Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصلا ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب اور وہ لوگ کوئی تو اسے جوڑتے ہیں سبیرت کوئی تو اللہ تعالیٰ اسے جوڑنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کازا لے چیدہ سبیرت ہے اس طرح خوبت ہوتا اللہ تعالیٰ ای اتسے نیاوت سوئی تو برے میں وفتوزی اس تیخ اللہ تعالیٰ کازا لے Затези връзки да бъдат добри връзки да бъдат. Че не само Алла Тала е казале, свързате с даже Алла Тала е казале, че постоянно да имате връзка, първо да имате връзка, после постоянна връзка да имате. Значи един истинския вярващ човек, който на когото Алла Тала е дале силата за. За вярата, той въобще не може да прави това нещо, което Алла Тала не харесва, който да бъде против Алла. И когато един път той е един истинския вярващ човек, праведен човек, когато има връзка с Алла Тала и чрез заповедите на Алла Тала, събира тези връзки, значи да има контакт с тези връзки и на тех също той, на тези връзки също той грижи. Един вярващ човек, знак на един вярващ човек това е, че той е на тези връзки още те създават връзки и после тези връзки постоянно държат с тези връзки. Хазрат Халифатул Маси Авал е казал за този стих, че Алла Таала да изпълнение на Алла и в обичта на Алла Таала да бъде да напредва и на свършен начин да напредва и кога и чрез обичта на Алла Таала, после има и обичта на в създанието на Алла Таала и това връзка свързва с обичта на Алла Таала, свързва с обичта на хора и добрина с хората. И след това има, че Алла Таала изпълнение на Алла Таала и упование на Алла Таала, затова те напредват в тези неща, че те страхуват от заради
и те страхуват от Алла Таала и страхуват от съдния ден. И те има страха от своя повелител и хашият означава, че да оценяват обичта и да има страх за този обичта, че да не се губи от него. Значи хашият означава, това е арабска дума, че страха, загуба да не бъде, даже това страх да бъде заради това, че човек да вярва, че това нещо е много велико и много чисто и свято и заради някаква слабост да не удалечавам или да не губя на тази обич. И заради един праведен човек най-ценното е само за обичта на Алла Таала. И освен това няма нещо и не може да бъде нещо. Както преди съм казал, че праведен човек обича на Алла Таала и после чрез тази обич той обръща към неговите създания и също той страхува от Алла Таала и страхува също от съдния ден. И страха това е, че той да не мрази или да не обича на създанието на Алла Таала, той въобще не може това да приеме, че Алла Таала да сърди на него или Алла Таала да отхвърля на него от себе си. Обикновено това се казва. Един истински вярващ човек може да не е, може обикновен вярващ човек да е. И той е такъв е, но в света ние гледаме, че много и такива хора са, които рецитират Коран, четат Коран и превод също четат, арабски също четат и също показват от себе си страха от Алла Таала, никога не искат, че те от Алла Таала да бъдат отхвърлени. Но те не грижат за правата на човечеството, за създанието на Алла, те не грижат. Който Алла Таала е казал, че държете на тези връзки, истинския начин не е опитват да бъдат свързани тези връзки. Това е различие, което в повечето в мусулманите има и ние гледаме, че въпреки, че те желаят и въпреки, че те претендират, че ние страхуваме от Алла Таала и в наш... И за Ахмадия джамаат също не може да казваме 100%, затова ние също трябва да провериме на себе си. Сега само искам един качество, който Алла Таала е много ясно и обяснил, че мусулман какво означава, какво е праведен човек и какво трябва да има в праведен човек. Едно важно качество и характер, който Алла Таала е казал, това е. Първо, аз ще казвам чрез мусулманските държави, където учените хора и лидерите на тези държави, името на Ислама и името на вяра са обиждали това качество. Алла Таала е казал в Коране Крим, че истинския момин, истинския праведен човек има този знак, че между си много милостиви да бъдете, любезни да бъдете между си, да бъдете любезни и милостиви. Както аз съм казал, че тази заповед е знак на един праведен човек, че както те в името на религия и в името на вяра те обиждат това не само в една държава някъде,
почти цял свят, исламския свят, ние гледаме това нещо, някъде е малко, някъде е повече. За това, че всеки един личните интереси, всеки един личните интереси гледа повече и по-малко интересува за Алла Тала и права на Алла Тала. Пакистан гледайте състояние, стотици всеки ден умират, са убити, един мусулман на другия мусулман убива. Ако преди няколко години, ако да гледаме, че това, което между си са карали или убили са, тогава хиляди брои има, който един мусулман е убил на другия мусулман, точно нямам, но от вестниците, от статите четеме, че стотици умират всеки ден в Пакистан. И освен това, също има, че всяка година чрез атентатите не стотици, може да казваме хиляди хора умират всеки ден. Всеки ден умират. И това в името на Алла, в името на религия всичко вършат. Защото Рухамао Бейнахум, първо Алла Тала е казали едно голямо качество на един праведен човек, че Ашеддау Куфар, че те има една тръпка срещу неверниците, защото според себе си решават сами, че на някого наричат неверник и сами решават, че срещу него това трябва да вършиме. И когато е това състояние, тези хора, които казват на някой неверник, те сами са неверници според Алла и неговия пратеник. В Пакистан сега е мир заради това, че защото лидерите и народа не воюва, но някъде мусулманските държави, където има война, където враговете също са дали своя войска в мусулманските държави и мусулмани убиват на мусулмани. Например, Афганистан, ако гледаме, там и мусулмани също на другите мусулмани, срещу други мусулмани са и правят атентати срещу един мусулман е правили на към другия мусулман. В Афганистан, може да казваме, преди 10 години, 50 000 души са починали. Чужденци, войници по-малко са починали. Даже и войници от Афганистан по-малко има брой, но обикновен народ е повече починал, който седят в къщите или отиват на пазар. Те са убити. В Дамаск, в Сирия, мусулмани един на друг убиват и казват, че 70 000 души са починали на тези държави. Често наивните хора са обикновен народ. В Египет искаха да правят промена, хиляди хора са убили. В Либия хиляди хора са убити и още продължават да бъдат убити. В Ирак от 2003 до сега казва, че 600 000 души са починали. Свършило е войната, но пак има вътрешни атентати и сега в вестниците има и тези новини, че мусулманските държави от мусулманските хора и срещат с другите народи. Например, две дни преди имало е новина, че в Шам, в Дамаск, от судейската държава са взели оръжията и са дали и са помогнали на тази държава. И в тези държави също има атентатори. И ако те получават власт, ако тогава народа още ще бъде
още се и народ, на народа още ще измъчват. Не само народ, обикновен народ, даже сяното спокойствие на държава ще изчезне. И не само до там, даже Шиддау Лалкуфар, името на това, че те ще унищожават и мира на света също. И ако мусулманските държави в някой мусулманска държава да гледат, че има раздор или война, тогава истински исламски начин това има, че исламските власти и исламските организации, без да мешат на чужденци и чужди организации с мир и да грижат за народа и права на народа, и това можеше да правят. Ако в Шам, в Дамаск, Сирия, ако преди имаше жестокост, тогава сега е обратното. И заради това е, че мусулмански хора също правят две групи, които са опасни. Ако сега ще има световна война, тогава това ще бъдат от азиатските държави, няма да бъде от Европа. Затова мусулманските държави трябва да разберат своя отговорност. Дано тези политици и лидери и властите да изпълняват на това закон на Алла Таала, че Алла Таала е казал, че вярващите са братия, мусулмани и мусулман са братия, значи между вашите братия трябва да угодите, ако те са карани, за да и да страхувате от Алла Таала, за да има милостта на Алла Таала върху вас. Таква тези хора, значи страх тези хора има, че да има милост, чувства от милостта, че тогава те ще получават част от милостта на Алла Таала, ако те са сами милостиви. И където Алла Таала е казал на вярващите хора, рухмао бейнахум, Алла Таала е дал този заповед. Накрая Алла Таала е писал на този стих, че една велика награда тези хора ще получават, тези праведни хора ще получават, че които изпълняват тази стих. Чрез това убийство, състояние на убийство е на тези държави, където има нам нехад. Затова съм казал, че има някои голями сили и чужди държави са отишли там и създали са война там и казва, че ние сме дошли да има мир. Иначе мусулмани, рухамао байнахум, ако мусулмани да изпълняват тази заповед и да оправят на своето решение или своя, ако има някакъв начин раздор в държавата или война, тогава има този стих, че между двама братия, да, ако те са карени, тогава да угодете на тях, и тогава чужди няма да влизат и няма да има възможност, че чужди да мешат между мусулманските държави. Аз съм казал, че тези държави, където има раздор или войни, това е личи, но тези държави, където има мир и спокойствие, и там също мусулман убива на другия мусулман. Бангладеш гледайте. Бангладеш, ако държава срещу някои организация върши нещо, ако някой лидер е наказан чрез закона, и кой тогава неговия партия става и убиват и създават раздор в държавата и убиват и наивни хора. Това коя е ислам? Какъв ислам е това? Къде е това учението на Корана, че който изпълняват мусулманите? Малко да проверете, тогава всякъде това ще гледате, че сега има всякъде жестокост и повечето в мусулманските държави, или името на ислама, името на вяра, мусулмани това вършат. Това е безкъсмет и със съжаление, че тези мусулмани, които носят само исламска религия, име само ислам и мусулман, Алла Таала е казал, че
връзка с Аллах Таала, когато има на един праведен човек, един вярващ човек, тогава той има силна връзка с неговите създания. И мусулмански народ, една мусулманска държава е брат на друга мусулманска държава, а това не е жестокост и това, ако не е безверие, че колко Аллах Таала иска да показва учението на Ислама, и в учението на Ислама има учението на мир и на спокойствие и любезността, толкова и мусулманите карат и воюват, и толкова в тях са родени жестоки хора. В християнски свят да гледате, в християнските държави, тогава мусулмански хора, те наричат, че мусулмани създават раздор и те убиват в техните държави затворите, казват, че мусулманските затворници са повече, повече. Ако гледат като населението, това пак казват, това е разваленото положение на мусулманските народи, да бъдат добри, добро състояние за това. Хазрат Масия Маъд ислам трябваше да идва. И те казват, ние нямаме нужда някой Масий да идва или Махди да идва. Достатъчно е нашия учение за нас, достатъчно е Коран за нас. Ако е достатъчно, тогава тези учени мусулмани, заради своя инат и заради своето гордоса, те са правили различни групи. Защо са правили тогава тези групи? Те защо не върват на истинското учение на Корана? Защо има толкова партии и толкова различни групи и искат да убиват един на друг? Защо според срещу закон на Аллах Таала не разбират и не то на своите последователи и показват, че те вярващите хора страхуват от Аллах Таала и страхуват от съдния ден? Значи те не то страхуват от Аллах Таала и не то страхуват от съдния ден. И тези, които наивен народ има, на тех те измамат чрез своето учение. Тези лидри и тези учените мусулмани, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва алейхи ва саллам, на велико учение, който ще бъде до съдния ден, учението на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам, който ще бъде до съдния ден, защото Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам е казал, че трябва да разпространявате моите думи, и това той е казал да не забравате. И те учените мусулмански лидери, те са забравили това, тези думи. Не са забравили, може да казваме, че заради своите лични интереси на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам думи хвърлят назад и на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам думите въобще не интересуват, думите на Хазрат Мухаммад саллалам, и наистина това обиждат на Хазрат Мухаммад саллалам. На Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам много ясно е казале на Хаджатул Вида, времето на Хаджатул Вида, че днес вашия кръв, вашия богатство и вашите уважение са както на вас този ден, и това са уважени за вас, както този ден, наистина вие ще срещате с вашия повелител. Той наистина ще ви пита, че какви дела сте вършили. Вижте след мен пак да не бъдете на верници и да не убивате един на друг, един мусулман на друг мусулман. Който е между вас, той е да разпространява на него, той е да даде моите думи на него, който не е тук. След това Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам е казал, че нема, аз не съм ви оставил на думите на Аллах пред вас точен начин. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам три пъти е повторил тези думи. Хазрат Абу Бакр рази Аллах таала анху е казал, че я Расул Аллах, о пророк на Аллах, вие точно думи предадохте на Аллах таала на нас. И тогава Аллах таала, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам е казал, че Аллах таала ти бъди свидетел. И сега пред тех има тези думи, и ние гледаме техните дела, и толкова ясни думи и ясно учение има на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллам,
И ние какво гледаме, че тези учени хора и ходжите да изпълняват думите на Хазрат Мухаммад салем или обратното, че да убиват един мусулман да убива на другия мусулман и сами да убиждат на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва салем, помислете, че вие не отказвате от думите на Хазрат Мухаммад салем. След това Хазрат Мухаммад салем е казал, че този е мусулман, чрез неговия език и неговия ръце да бъдат защитени други мусулмани или други народ. Дали мусулмани може това да наричат, че че мусулманите са спасените? Каза, че Ахмади не са мусулмани. И всички другите групи са заедно са събрали. Ние въобще не интересуваме, че на нас те казва, че ние сме мусулмани или не. На нас Аллах Таала казва, че ние сме мусулмани. Ние казваме калма ла илаха илляллаху Мухаммад Расулла и ние вярваме, че Хазрат Мухаммад салем е пратеник на Аллах и ние сме слуги на неговите. И освен ахмадици и други групи, които в Ислама има, вижте колко е жестокост. Вижте в Пакистан който, където в две различни случки стотици наивни жени и деца са убити. Само заради това, че те има връзка с една група, исламска група, и те една група не харесва, и техната група няма толкова голямо население. И срещу джамаат, който те са създали закон, канон, и всички са били заедно. И сега вече от тях обратното отиват към шиите, и шиите също са измъчвани. И това жестокост между си една група на друга група, пак ще правят това жестокост, пак ще повторят. Аз това казвам, че защото преди също те са събрали срещу ахмадиците, но сега те, когато един път те чувстват вкуса на убийството, на кръвта, тогава няма ограничение. Сега вече те има вкус, че да убиват на хора. Те са убили ахмадици, сега те един и между си един на друг убиват. И това вие гледате, че това вече случва. И пак ще случи. Ахмадици, които истинския начин разбират ранг на Хазрат Мухаммад салем, позиция на Хазрат Мухаммад салем, величието на Хазрат Мухаммад салем, ние гледаме, че всеки един човек, който има мир, Хазрат Масих Маъд алейхи салам е обяснил обширно, че един мусулман трябва да бъде защитен или да има мир от другия мусулман. Мусулман е този от неговия език, чрез неговия език и чрез неговия ръце, всеки един мирен човек да бъде защитен и да бъде в мир. И това е истинския мусулман. И това означава, че в него има таква. И в тези улеми, тези учени хора и в тези лидери няма таква, няма страх от Аллах Таала. Те само интересуват своите лични интереси и затова те са лишени от таква. Значи те няма страх. Докато те ще гледат на себе си своите интереси, докато няма да има желание за жертва, тогава има желание за жертва, когато те разбират рухамау байнахум, че между си да бъдете мили и любезни. И докато това няма, и колко може да бъде голям лидер или голям ходжа, то е според Аллах не е вярващ, не е справеден човек. И ако той не е справеден човек, тогава как той ще поводи на правия път на народа? Един ходжа е казал, че ахмадици са рак за света. Ахмади не са рак за света. Ахмадици те са от Аллах Таала създаден джамаат и те искат да разпространяват на думите на Аллах Таала и те лекуват на света и лекуват на човечеството и искат да бъде света спасен. И ахмадиците
за ахмедиците срещу ислама, хора които са враговете на ислама, те също казват, че между вас, между ахмедиците и между други мусулмани има голяма разлика. Тогава ние обясняваме на тях, че нашия ислам е този ислам, който е на ислама на Хазрат Мухаммад саселем. И нашия ислам е този ислам, който е чрез Корана, Алла Таала, който е религия е дале. И на ходжите, и на тези мусулманските лидери, ислам, който е, те сами са мислили една исламска религия за себе си. И името на религия, те искат само да използват своето интерес. Алла Таала да утвори на мусулманския народ очи, Алла Таала да утвори техните сърца и техните гърди. И Алла Таала да даде на тех истинското ислам в техните сърца. И този ислам, който Хазрат Мухаммад, слугата на Хазрат Мухаммад саселем е донесъл, възвърнал пак в земята. И както съм казал началото, че ние също трябва, не може да казваме 100%, че всеки един ахмади на всекакъв начин и на всяка страна изпълнява на този стих и е рухамау бенахум, че те са мили и създават спокойствие. Ако всеки един от нас да провери на себе си, тогава много ясно ще бъде картина, че ние също не трябва да съмняваме в себе си. Голям брой, ако не, тогава малък брой или малко. Ние в нашия общество не гледаме, обществото не гледаме, и ако в малък брой, ако има някой от нас лоши, тогава и малко това се расте в джамата и този брой се увеличава. Ние слава на Алла Таала, ние на себе си търсиме прошка на Алла Таала и милостта на Алла Таала търсиме. Но да бъдеме мили и да бъдеме добри към другите, ако ние да грижиме за другите и да уважаваме и да бъдеме любезни, тогава много различни проблеми само себе си ще бъдат решени. Алла Таала е казал в Коране Крим: Вал яфу вал ясфау. Че трябва да прощавате на един друг, един на друг, нема вие не искате, че Алла да ви прости. И Алла Таала е все прощаващ и все милостив и милосърден. Хазрат Масих Маууд алейхи салату васалам едно място е казале, че простете на хора грешките и на техните слабости да простите. Нема вие не искате, че Алла да ви прощава и да прощава на вашите грехове и вашите слабости. Той е все милостив и милосърден. Иначе кой не иска да бъде простен от Алла Таала и кой не иска да има прошка от Алла Таала? Всеки един от нас, който вярва на Алла Таала и който в този свят също нуждае от милостта на Алла Таала, в този свят и от въдния свят също, то е за себе си, за своите кусури и своите слабости иска да бъдат простени, тогава той трябва да и прощава на другите, на други хора слабости и грешки. И Алла Таала е казале, че ако искате да бъдете простени, тогава вие също да прощавате и на моето хора също трябва да бъдете мили и да бъдете много по-мили. Няколко хадиси ще ви разказвам без нещо обяснение, защото много ясни хадиси са, които обширяват тази тема. Хазрат Анс бин Малик разиала таала анхо е казале, че аз съм на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям слушал само Хазрат Мухаммад саллалам, че който човек иска, че негова прехрана да бъде много и той, ако иска той да бъде известен и да бъде обичен, тогава той трябва да на близките, на роднините, на близките трябва да бъде, той да бъде мил и той трябва да прощава на техните грехове и техните слабости. Хазрат Амар е казал от своя баща и от своя дядо,
че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че този човек не е от нас, който не прощава на малките и който не уважава на голямите. Значи той не уважава. И тези хадиси често разказват в клас, в иджлас, често ние слушаме. Но след слушаме, ние веднага забравяме от иджлас или от джамия, излизаме и забравяме. Хазрат Абдулла бин Масуд رضی اللہ تعالی عنہ е казале, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че сялото създание е деца на Алла Таала и Алла Таала обича на своето създание и обича на този човек от своето създание, който е мил с неговите създание и той, който грижи за техните нужди и прощава техните слабости. Тогава може да има да грижете на един на друг нужда, когато имате милостта един към друг и тогава, когато грижете един за друг. Хазрат Абдулла бин Амар رضی اللہ تعالی عنہ е казале, че Хазрат Мухаммад صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم е казале, че милостив на милостивите, Аллах ще бъде милостив. Вие да прощавате, да бъдете мили на земята, тогава Аллах ще бъде мил за вас в небето. Хазрат Джабър رضی اللہ تعالی عنہ е казале, че Хазрат Мухаммад صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم е казале, три неща в които ще има, в когото ще има, Аллах Таала ще даде на него рая и Аллах Таала ще бъде мил за него. Първо, че той да бъде милостив към слабите и второ, той да обича на родителите и четвърто, че той да грижи за работниците и да бъде мил към тях. Хазрат Айша رضی اللہ تعالی عنہ е казала, че Хазрат Мухаммад саллам е казала, че Аллах Таала е милостив и Аллах Таала обича милостта. И Аллах Таала много възнаграждение е дал за милостта и Аллах Таала никога не дава повече от някой друга добрина възнаграждение, освен милостта. Значи всеки човек трябва да бъде мил и милостив. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Айша رضی اللہ تعالی عنہ е казала един стих от Корана. И в някои неща, колкото трябва да има милостта, тогава тези неща стават още по-красиви и откъдето излиза милостта, това става още по-грозно. Значи жестокост прави грозно нещо. И обикновено от жесток човек хора отиват далече и доближават към милостив човек. Хазрат Мухаммад саллам е казале, че нема аз да ви казвам, че огън как да бъде забранен върху този човек. Кой ще бъде към този човек, който ще бъде близо до хората, ще бъде милостив и ще улеснява на тех живота и на тех и да бъде любезен. Повече аз искам на тези хора, които има поста в джамаат, тогава всеки един човек, който има пост, трябва да бъде милостив. И това трябва да бъде красота за всеки един ехмеди. И тези ехмедици, които има пост, отговорности, те на някой човек, който идва повече в вашия център или вашия офис, да не забърнявате на него, че да не идва и тука. С отворено сърце трябва да приемате на него и може колко пъти той да идва или винаги трябва да помните, че никога на никой човек от джамаат да не казвате, че не идва и никога не трябва да бъдете далече от тези качества. Никъде не трябва да бъде това състояние, където има и малко съмнение, че тук няма, не се изпълняват тези заповеди. И опитвайте, че колкото може да бъдете милостиви и любезни, да бъдете с джамаат хора и с Хазрат Абу Хурайра رضی اللہ تعالی عنہ е казале, че Хазрат Мухаммад صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم е казале, че когато давате садка, не се намалява вашия богатство. И този човек, който прощава на хора грехове, Аллах Таала на него още уважава. И ако прощавате на някои слабости, тогава Аллах Таала още повече уважава на него. Дарява уважение на него. Дано на нашия джамаат да бъде това. След това Хазрат Мухаммад саллам е казале да не имате завист между си, да не завиждате един на друг, да не имате омраза между си, да не късате вашите връзки.
Това не е позволено на никой мусулман човек, че някой да сърди повече от 3 дни на своя брат и да няма връзка с него. Хазрат Абу Хурайра رضی اللہ تعالی عنہ е казале, че Хазрат Мухаммад صلی اللہ علیہ وسلم е казале, че един на друг да не завиждате, да не вредите на един на друг и да не мислите да вредите един на друг, да не обръщате от един на друг. И един, ако е купувале нещо, да не купувате вие това повторно, да бъдете братия. Един мусулман никога не е жесток на своя брат, никога не обижда на него, никога не вреди на него и никога не кара на него. След това Хазрат Мухаммад салам посочиле на своето гърди и казале, таква е тук, таква е тук, таква е тук. И казале, че това е достатъчно човек да бъде без късмет, че този да, че човек да гледа на своя брат с лошо око или с унищожение, и Латала да даде това, което е било най-вече в Хазрат Мухаммад салам таква, Аллах Таала да даде на нас това и всеки един да изпълнява това думите на Хазрат Мухаммад салам и да има таква. Хазрат Абу Хурайра رضی اللہ تعالی عنہ е казале, че Хазрат Мухаммад صلی اللہ علیہ وسلم е казале, че Аллах Таала на съдния ден ще каже, че къде са тези хора, които на моето величие са обичали един на друг и са уважавали. Днес освен моя подкрепа няма никой друга подкрепа. Дано така да бъде, че ние междуци, които връзки имаме и милостта и обичта един на друг, ние да увеличаваме милостта и любезността и ние да бъдеме тази джамаат, който джамаат е на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам. Учението на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, мечта е било на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, и ние също да даваме гаранция за мира на света и мусулман да вярват на истинската слуга на Хазрат Мухаммад салалаху, истинския слуга на Хазрат Мухаммад салалам, и да вярват на Хазрат Масия Маууд алейхиссалам, лидери, които са жестоки към своя народ, да спират това жестокост и да бъдат справедливи и да бъдат милостиви към своя народ. Амин. И народа също да не бъде се едно играчка, да бъдат разумни и да гледат закона на Аллах Таала и да изпълняват на законите на Аллах Таала. Амин. И мусулманските държави, които има страшно състояние, страшно положение, и те, които чуждите са нападнали, или Аллах Таала да освободи на мусулманския свят от тях, от чуждите сили, за да ние да изпълняваме и да разпространяваме исламското учение в света. Амин. Аллах Таала да даде на нас възможност. Амин. Днес след джума намаз пак намазе джаназа гайб ще правам. Това намазе джаназа е на мукарма Насра Раза Салима Сахиба. Това е афроамериканка жена, 18 февруари 1913 година тя е починала. Нения баща е бил поп от баптиците. Тя сама не интересувала християнство, тя интересувала йога и будизма. 1959 година доктор Халил Ахмад Сахиб, тя е приела ислам, джамате Ахмадия е влезала и приела ислам. 1951 година тя е омъжила с Насър Али Сахиб, който няколко години Кеноша Вокеган е бил главен председател. 1955 година те са отишли в Муваки и тя е била секретарка на знанието. И така, освен в семейството, три други фамилии тя е, семейства тя е грижила за учението. 1907 година тя е била главна на жените и на лъжна имала
И тя е била също главна от 85-та до 95-та в различни позиции отговорници е взела от джамаат и пак тя е много обичала да проповядва и тези, които брошури са тя раздавала е. В библиотеки и в училища тя подаряваше Коран и друга литература и в радио и в телевизия също е създана. 50 души са приели чрез нея Ахмадия джамаат, много усмихната, умна и висше образование. Заради добра характер много жени искаха идват, срещаха с нея. Тя обичаше на ислама, много добра учителка е била. И там също ахмедийците жени на нея са мислили като една майка. Им с много обичта тя говорила е с хората. И много добър начин тя е казала е на техните грешки. На жените, на момичета е учила, че как да бъдат забулени и защо да трябва да бъдат забулени. И как трябва да лошите навици, които има освен ислама, са влезнали в исламската религия, това как трябва да бъдат махнати от себе си. Много години е проповядвана на своята своята майка. 85 години майка е приела Ахмадия джамаат и много е радвала, че Аллах е дала на нената майка. 89 години тя е била жива и била е много активна и намаз джума редовно е правила в джамия. Отишла е в джамия толкова възрастна, въпреки че тя е била също възрастна, но в джамаат отговорници е много е грижила е в Хилафът също много обичта с хилафът. Аз също съм срещнал с нея. Аллах Таала да даде добро място на нея в рая. 9 деца и 22 внуци и правнуци са имали. Аллах Таала да даде възможност, че те да изпълняват нейните мечти. И Аллах да даде добро място на нея в рая. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر